Продължаваме сега с един леко куриозен случай. Точно така, сменяме темата. Бракониер изхвърли 80 кг риба от колата си, докато бягаш от полицията. Гонката е станала по време на акция на изпълнителна агенция по рибарство срещу незаконния риболов при Монтана. В гората край язовир Огоста инспекторите открили шарани, огромни сомове. Още за този абсурден случай от Биляна Борисова и нейните събеседници ще я включим сега и ще разберем какво става с рибата. Тя се отмирисала, вероятно, от или не знам. От към главата ще да е. Добро утро! Добро утро! От язовир Огоста край Монтана е този случай. Дори златната рибка не е могла да помогне на бракониера от Монтана Асен. Тези момчета от изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури така са го спипали в крачка. Какво се случи, какво стана и защо този човек посял буквално рибата по пътя си, за да ви избяга? Добро утро! Всъщност не стана точно така. Наблюдавахме лицето, нали, първо да обясним на уважаемите зрители, че Асен е човек, който бракониерства във водите на язовир Огоста, който е зад нас, повече от 20 години. За последната една година организирахме доста акции и мероприятия. Спряхме по-голямата част от бракониерите в язовир Огоста. В момента останаха някои по-не толкова важни случаи. Асен, така да се каже, беше черешката на тортата. Оставихме го накрая. Две седмици преди началото на забраната, която настъпи сега на 15 април, започнахме мероприятие и го наблюдавахме почти денонощно. Тъй като по време на забраната наистина риболова в всичките му форми, превоз на риба и така нататък е забранен, и в този период наистина закона имахме възможност да му го стовариме с цялата тежест. Две седмици по-рано започнахме наблюдение на лицето, почти денонощно, за да изучим всичките му маршрути на движение, местата, на които лови риба. Тъй като имаме два предни случаи, единия преди месец, в който се опитваме да го заловиме, но той препятства... Познат ви е, да. И да. Какво се случи унази вечер обаче? Нощ. Унази вечер, заедно с група от на криминалния отдел и момчета от районно управление полиция в град Монтана, бяхме направили разстановка в район, в който той бракониерстваше последната една седмица. Имахме готовност да го заловиме на място. Там в последния момент той промени място, в което отиде да лови риба. Трябваше да импровизираме. Наблюдавахме го цяла нощ в момента, когато пусна мрежи. Изчакахме го до сутринта, за да влезе да ги извади. Съответно, от няколко групи на различни места го очакваха за проверка. Стигнахте до там, че го видяхте, той ви видя и какво стана? Всъщност не сме сигурни точно какво стана. В крайна сметка ние го последвахме с автомобила, след като тръгна от район на село Боровци, там където всъщност извърши риболова. Отби се в една местност, село Благово. Предположихме, тъй като имаме опит... Остави той там рибата? Да, предположихме, че е оставил не само рибата, ами и мрежите, лодката, абсолютно всички риболовни уреди, и очакваме, че ще се прибере чист в град Монтана. Имаше екип на районно управление полиция пред дома му, където го задържаха и възпряха за проверка. Всъщност установиха, че там няма риба, само мрежи и лодка. Ние с моите колеги обиколихме местността, в която той се отби по пътя, където намерихме 4 чувала с риба, които той беше разтоварил. Какъв е статута на този човек сега? Задържан, освободен, и какво ще е наказанието? Член 238 от наказателния кодекс предвижда за риболов по време на забраната наказание до една година затвор и от 100 до 1000 лева глоба.
В същото време ние сме му съставили два акта по закона за рибарство и аквакултури, които са от 1500 до 3000 лева. Единият е за нерегламентиран стопански риболов, а другият е за риболов по време на забраната. Но за сега, доколкото знам, няма осъден браконьер. В момента в град Монтана все още има досъдебни производства, които се гледат. Това е петото на брой. Все още прокуратурата и съда не са се произнесли по нито едно от тях. Няма решение. Очакваме. Да, очакваме. Ми, това е от тук. Така се отървават браконьерите. Пускат рибата където намерят, за да могат да излязат невинни. Но тези момчета са категорични, че ще бдят над язовира и наоколо край водоемите, защото сега риболовът е забранен. Много ти благодарим за това включване. Вижте.